Доста интересна среща. Мислите ли, че беше откровена Елисавета? Тя му каза директно, че го харесва, че той е един страхотен човек, с две думи. И тя се стараеше да му се хареса. Не само... Тя се старае от първия ден. Да. Това личи. И доста натурална, според мен. Да, и според мен наистина го харесва. Не го харесва само заради парите. Според мен тя се впечатлява и от това, че е възрастен. Че е по-голям от нея, че е по-зрял. Няколко пъти се опита да се изрази по-деликатно от това, да не му каже, че е стар, че е възрастен. Но в същото време да не е интересно това. Аз се страхувам много обаче от един доста драстичен дисбаланс интелектуален между двамата. Да. За което се страхувам, че може би няма да се довърши химията, за която говори тя. Не, защото е нормално на 20 години да не знаеш толкова, колкото знае един човек на 50. Понякога и тази натуралната, с която се раждаш, този интелект, който дава самата природа, аз мисля, че тук мъничко липсва. Без да съм болезнено откровенна. Нищо, ние те разбрахме, Камелия, моля ти. Наталия, какво мислиш за тази среща? Аз мисля, че тя харесва самия процес. Тоест, тя на момента прави такова вътрешно проучване. Той беше метафори, той е като басейна, а тя е вода. И тя гледа докъде може да стигне. И прави проучване как реагира, какво се случва, но тя се получава удоволствие от самата игра, от само това, което се случва. И за нея това е забавно. На мен ми се струва обаче, че тя търси закрила. Тя търси нещо, което да замести бащината закрила. Абсолютно, да, тук те подкрепям, ама абсолютно, даже ми така... Взе ми думата, да, почти. Истината е, че тя се притеснява. И може би, наистина, дори да има някакъв интелектуален дисбаланс в тази комуникация, аз смятам, че тя наистина го харесва, първо, и второ, че той я харесва. Значи тук има химия. Ако с другите може и да има, може и да няма, тук със сигурност има химия. А звездите това ли казват? Да, абсолютно. И те, това, че се харесват, и двамата, той като рак, стои една идея по-притеснен заради това, че тя се притеснява. Според мен той се притеснява, защото тя подхожда сериозно към... Тя е миличка, да. Тя е миличка, а той на него му е мило. Именно, да. Според мен от това се притеснява. И я харесва в същото време. Това му харесва, той иска момиченце. Тя е точно такова типично момиченце. Мислиш ли, това иска? Аз не мисля, че иска момиченце. Аз мисля, че той иска жена. Той така казва, че иска жена, за това, че би трябва на тези години да иска жена. Но... Ще продължим този разговор след малко, защото предстои да видите една от най-необичайните срещи за тази седмица. Сега реклама. Здравейте, вие сте TV7, аз съм Диана Любенова. Тази вечер размишляме как преминаха първите романтични срещи на Христо с дамите кандидатки за неговото сърце. Последната среща, която ще ви покажем тази вечер, не се разви по правилата на играта. Както знаете, едно от момичетата, Елена, претърпя инцидент преди празниците, но продължи участието си дори с гипсирана ръка. Христо реши да облегчи Ели, като й подари олекотена шина за ръка. За съжаление се оказа, че състоянието й е доста по-сериозно и се налага оперативна намеса. Вижте какво се случи. Моето предложение е да направим скенер, за да видим детайлите, и ако се окаже, че някой от тия фрагменти е разместен повече, е възможно да обсъждаме и оперативен вариант на лечение, тъй като ако оставим нещата в степен разместване такава, която за нас е неприемлива, е възможно ръката да не се раздвижи добре после. В първи момент наистина не осъзнах какво може да се случи, че може да се прибегне до операция евентуално. А какво значи хирургична намеса? Че може да... Хирургична намеса обикновено в целия свет значи операция. Това ме плаши. Сега ако кажа обаче, че трябва да го правим, трябва да го правим. И после, пак ти казвам, това са най-добрите доктори. Резултатите от скенера по-скоро натежаха в посока да се предложи такъв вариант на лечение оперативно. Ден след срещата я приехме и направихме операцията, при която този фрагмент беше
наместени, фиксирам с две малки винчета. Шансовете тя съвсем да се възстанови, т.е. да има една функция доближаваща се до максималната, сдържан съм с абсолютните обещания, са много големи. Операцията мина успешно, всичко беше нормално, малко болеше, нормално. Бях много спокойна първоначално, после се притесних малко. Пак ще благодаря на Христо за всичко, което направи и съм доволна от резултата, че вече почвам да се движа ръката. А твоето отношение към мен? Не обичам много да говоря и да казвам за мен, за същността. Обичам хората така, докато ме познаят да разберат. Може би трябва да се виждаме по-често. Трябва, да. За да се разбереме кой какъв е. И кой колко е затворен. И ти си затворен. Не се показваш. Много обичам да се правя на луд. И аз. Нищо не знам за личния ти живот. Удобно ли е да те разпитвам? Естествено. Аз как те питам за всичко? Обичам повече дългите връзки, което не е много типично за момиче на 20 години. Като че ли? Да, то не е типично и поради самата възраст, защото нямало кога да имаш дълга връзка. До момента съм имала две по-сериозни. Едната беше около 3 години, другата 2 и нещо. И колко несериозни? Малко. 2 сериозни и малко несериозни. Да. Добре за 20 години. Но е за едно момиче на 20 години да има 2 сериозни връзки. И напротив, не ме изненадала. Останах приятно впечатлен от тая работа. Личи си по всичко, че е много сериозно момиче и заслужава внимание. Радвам се за тези откровения. Много ми беше приятно. Мисля, че имам решение. Имам и отговори на много въпроси, които си задавах по време на празниците. Говоря връзка с теб. Значи си мисля доста. Да. Това е хубаво. А ще с цялата днешна среща ми стана наистина много по-интересен контакта с Ели и по мой си начин ще гледам да го задълбоча. Как ви се видяха тези отношения между тях двамата? Бяха доста откровени един към друг и един за друг. Тя знае какво прави. Определено знае какво прави. Конкурсът тече. Да. Не мисля, че той... Какви сте добрички и двамата просто. Не мисля, че тя е лишена от чувства, но тя много добре знае какво прави и със сигурност е малко надраснала възрастта си. Определено. Познавам такъв тип жени и те успяват много напред. Защото те не жертват всичко само за да получат всичко. Знаят какво да жертват и знаят какво да вложат. Христо слуша много добре, неговото възпитание го познаваме горе-долу всички, слуша с много толерантност, да, дава права, да, разбира се, как не, и всъщност да, ясна ми е работа. Аз мисля, че няма много откровенност и чувства не виждам никъде. Много. Наталия? Тя е тип жена кралица. Жена, която знае какво иска и студена границ не допуска. Бих работила там с нейната майка, че не приема своята женствеността и сигурност майка за нея не е образец за жена. То е важно да се научи да обожава майката си. И с това тя много трудно приема помощ. Тоест, дори когато тя благодари, такова за нея вътрешно е, че тя би иска да се справи сама с всичко. Горда. Иска да бъде независима. И това е тази злополука, голям късмет за нея. По такъв начин тя поне принудително е получила помощ. А той дали ще хареса точно това? Разбира се, той иска да спасява. Той иска да спасява, да помага, да оплодотворява. Това е. Тя спечели точки от това, без да иска. Но това е уникален начин поне да доближиш жена, че може би вече би била извън програма. Дали е породила така ревност и завист до останалите кандидатки? Сигурно. Със сигурност, защото получава специално внимание и екстра време с Христо, така да го наречем. На него му е любопитна, по-скоро. И аз мятам, че ако тези отношения биха се оформили в някаква посока, те биха се оформили в общи забавления. На тях двамата до някаква степен интереса към забавленията може да им бъде нещо, което ще ги събере. Но само толкова. Благодаря ти. Благодаря ви на всички.
Бяхте ми много полезни. Надявам се и на Христо да сте му били толкова полезни, колкото и на мен. Това беше от нас за тази вечер. Със сигурност ви стана интересно. Пътешествието в търсене на съпруга на Христо наистина се оказа приключение, а краят започва да наближава. Не пропускайте епизодите в понеделник и сряда от 19:45, защото най-интересното тепърва предстои. Сега вижте какво ви очаква другата седмица. От мен Диана Любенова, приятна вечер! Бъдете с нас и следващата седмица, когато ще ви покажем романтичните срещи с Дарина, Илона и Мариета. Много си красива, кара цял ден ски и пак си красива. Какво направи? Мерси. Много ми се иска да те целуна, някакси да те прегърна. За мен е достатъчно да ми кажеш едно на здраве. Ако ти кажат, че на такава вечера не съм бил от години. Не си? Ето, виждаш ли колко хубаво? Да ти се случи нещо, което не ти се случва. Да, наистина е така. Аз съм всъщност добрия или лошия вестоносец за някой. Поканих ви, за да ви съобщя кои от вас ще останат и кои ще напуснат. Това е всъщност важната новина за вас. Предаването се излъчва със съдействието на Бутиков хотел Ле Фльор.